Часът е едва 5 сутринта. Онзи крехък, синкав процеп между съня и задължението, в който светът изглежда по-скоро като замисъл, отколкото като реалност. В тази полутъмна стая Милена седи неподвижно, загледана в прашните слънчеви зайчета, които започват своя безшумен танц по пода. В съседната стая се чува ритмичното дишане на детето, звук, който доскоро беше единственият метроном на нейния живот, нейната котва и нейното оправдание да съществува. Но днес, когато официалният период на майчинството е останал в миналото, този звук носи със себе си и една тиха, пронизваща тревога. За Милена светът вече не е същото гостоприемно място, което е напуснала преди няколко години. Тя стои на прага на едно завръщане, което се усеща по-скоро като изгнание. Докато тя е потъвала в първичните води на грижата, докато е учила езика на тишината, на докосването и на безусловното отдаване, светът навън е продължил да се върти с неговата безпощадна механична скорост. И сега, когато тя се опитва да стъпи отново на този въртящ се диск, открива, че равновесието й е безвъзвратно променено. В този интимен пейзаж на несигурност, вътрешният критик в душата на Милена се е настанил като самозван господар. Той не е чужд глас, той е преобразен страх, който говори с нейния собствен език, но с интонацията на студена административна присъда. Този глас не крещи, той методично изброява липси. Той шепне за празните пространства в нейната автобиография, за дупката, която времето на майчинството е пробило в нейната професионална идентичност. За този вътрешен съдия годините, прекарани в отглеждането на живот, не са актив, а пасив. Време, изгубено за реалния в кавички свят. В тиранията на стойността, която Милена преживява, нейното съществуване е поставено под условие. Тя се чувства като предмет, чийто срок на годност е изтекал, докато е бил съхраняван на тъмно. Всяко изпратено резюме, на което никой не отговаря, всеки мълчалив отказ се превръща в камък в градината на нейното самообвинение. В психоаналитичен смисъл тя е загубила социалното огледало, което преди й е казало коя е тя – успешната, продуктивната, дейната жена. Сега, когато погледне в това огледало, тя вижда само образа на майката, който обществото едновременно идеализира и маргинализира. Този сблъсък ражда в нея една специфична духовна меланхолия. Милена преминава през това, което психоанализата нарича криза на идентичността, но на едно по-дълбоко, почти мистично ниво, това е изпитание на вярата в собствената й ценност. Вътрешният и критик използва обществения модел на производителност, за да разяде нейната онтологична сигурност. Той казва: ти си ценна само ако си полезна, а ти в момента си само консуматор на време и пространство. Тази лъжа се впива в нея като студен дъжд, оставяйки след себе си усещане за духовна голота. Тя гледа екрана на лаптопа, където обявите за работа мигат като далечни, недостижими фарове. Изискванията са остри, езикът е корпоративен и лишен от плът. Там няма място за търпението, което е научила, докато е чакала първите стъпки на детето си. Там няма място за интуицията, която й казва кога един плач е от глад и кога от самота. Светът на възрастните изглежда е забравил, че самият той е произлязал от тези безсънни нощи и от тази невидима работа. От духовна гледна точка Милена се намира в своята пустиня. Това е времето на изтъняване на егото, където старите опори са премахнати, за да се разкрие нещо по-съществено. Но под натиска на всекидневието тази пустиня се усеща по-скоро като липса на въздух. Вътрешният ти критик се превръща в тиранин, който изисква тухли без да дава слама. Той я кара да се сравнява с другите жени, онези митични фигури, които сякаш жонглират с кариера и майчинство, без нито една капка пот по челото. Сравнението е отровата, която критикът влива в сърцето й, превръщайки нейната уникална пътека в поредица от грешни завои.
В този интимен дневник на нейната душа Милена записва невидими загуби. Загубата на усещането, че принадлежи към обществото на можещите. Загубата на правото да почива, без това да се нарича мързел. Загубата на гласа си в дискусии, които не се въртят около пюрета и пелени. Нейната безработица не е просто липса на заплата. Тя е липса на социално признание за нейния нов, по-дълбок облик. Психоаналитично погледнато, тя преминава през траур по старата си идентичност, но този траур е прекъсван от агресивните изисквания на вътрешния критик да се впише незабавно, да навакса, да бъде отново онази, която беше. Но тя не може да бъде онази, която беше. Майчинството я е разширило, направило я е по-пореста, по-чувствителна към болката и красотата на света. Тя носи в себе си една нова сакрална тежест. И ето къде се крие парадоксът. Именно това, което я прави по-богата като човешко същество, я прави по-неудобна в кавички за пазара на труда. Вътрешният критик представя това богатство като дефект. Той я кара да се срамува от своята мекота, от своята разсеяност, която всъщност е дълбока съсредоточеност върху живота в неговата най-чиста форма. Милена затваря очи и се опитва да диша. В този момент на тишина тя докосва една друга реалност. Една духовна перспектива, която шепне по-тихо от критика, но с повече истина. Тази перспектива й казва, че нейната стойност не е нещо, което се печели между 9 и 5. Че тя не е дупка в системата, а мост между световете. Че престоят й вкъщи не е бил пауза от живота, а неговото ядро. Трансформацията на Милена изисква тя да свали вътрешния критик от неговия трон. Това не става с битка, а с разпознаване. Когато тя види този глас като остатък от миналото, като защитен механизъм, който се опитва да я предпази от бедност и отхвърляне чрез страх, неговата власт започва да се пропуква. Тя започва да разбира, че нейният срам не е нейн, а е натрапен от една култура, която е изгубила връзка със свещеното. В това утро Милена прави един малък, но радикален избор. Тя решава да не гледа на себе си през очите на потенциалния работодател, а през очите на детето си, което скоро ще се събуди и ще види в нея цялата си вселена. Тя решава да признае, че нейната неспособност да се впише веднага е всъщност знак за нейната дълбока промяна. Тя вече не е парче от пъзел, което трябва да пасне в старата картина. Тя е началото на нова картина. Психоаналитичното пътуване на Милена я води към интеграция. Тя трябва да помири жената, която работи, с жената, която дава живот. Тя трябва да разбере, че нейната професионална пауза е била всъщност духовна инкубация. Този процес е болезнен. Той е изпълнен с съмнения и сълзи в банята, далеч от погледа на близките. Но в тази болка се ражда една нова форма на достоинство. Достоинство, което не зависи от длъжностната характеристика. Докато слънцето се изкачва по-високо, Милена усеща как тиранията на стойността започва да отстъпва пред една по-висша милост. Тя разбира, че търсенето на работа е само външната обвивка на едно по-важно търсене. Търсенето на самоприемане в един свят, който изисква постоянно доказване. Нейната борба не е срещу отказите по имейл, а срещу отказа на собствената й душа да се обича в състояние на покой. Тя става, за да направи кафе. Звукът от машината е делничен, обикновен, но в него има някаква утеха. Днес Милена ще търси работа отново, но ще го прави от една друга позиция. Не като бежанец, който моли за убежище в света на продуктивните, а като пратеник на една по-стара и по-мъдра реалност. Тя ще носи своето майчинство не като петно, а като медал за храброст, придобит в тихите битки на духа. Вътрешният критик все още е там. Той подрежда своите аргументи в ъгъла на съзнанието й, но неговата сянка е станала по-къса.
Милена вече знае, че гласът му е просто ехо от един свят, който се страхува от паузите. А тя вече не се страхува от своята пауза. Тя знае, че в тишината на тази пауза се е родила една по-голяма истина за това какво означава да бъдеш ценен. Стойността на Милена не може да бъде отнета. Тя е вплетена в начина, по който докосва челото на детето си, в начина, по който забелязва светлината, в начина, по който издържа на несигурността с гордо вдигната глава. Тя е майка, тя е жена, тя е същество в процес на ставане и нито един празен ред в автобиографията не може да зачеркне пълнотата на нейното присъствие тук и сега. Денят започва. Милена отваря прозореца и вдишва хладния въздух. Светът навън все още е забързан, все още е шумен и изискващ, но вътре в нея, в онзи таен ултар на сърцето, е настъпил мир. Тя е разбрала, че нейната задача днес не е просто да намери място в обществото, а да запази мястото си в своята собствена благодат. И в това осъзнаване тя вече е победила. Тиранията е свършила, защото жертвата е отказала да вярва в присъдата. Светлината е навсякъде. Милена се усмихва. Не на света, а на себе си. Пътят пред нея е все още неясен, но стъпките й са нейни собствени. И това е достатъчно, защото в градината на нейната душа, въпреки всичко, животът продължава да цъфти, независимо от пазарните индекси и чуждите очаквания. Тя е Милена и тя е тук. Напълно, безкрайно, скъпоценно. Надявам се, че този разказ ще резонира с теб, че ще бъде онова малко вдъхновение, което да те потикне да усетиш себе си и да тръгнеш по своя път, без да се страхуваш от несъвършенствата. Благодаря ти от сърце, че ме послуша днес. Това е споделеност, която лекува. Ако усещаш, че тези думи са намерили място в твоя ден, ще се радвам да се абонираш за канала, да харесаш, споделиш или да оставиш коментар. Наистина означава много за мен.